През годините хората са полагали усилия да ограничат неблагоприятното въздействие на случайни събития или природни бедствия върху живота им и върху произведеното от тях. Те са заделили части от продукта на своя труд или средства за обезпечаване на свои и неочаквани бъдещи нужди. Така казват, е възникнало застраховането. Как се е развило то? С каква нормативна уредба се регламентира дейността му? Какви видове застрахователни услуги се предлагат сега? Това са част от основните въпроси, включени в курса Застраховане на малката и средна фирма, който стартира от днес. Излъчва се със съдействието на Центъра по дистанционно обучение при Нов български университет, а негов автор е Теменужка Кирилова. В следващите минути ще спрем вашето внимание, уважаеми радиостуденти, на същността на застраховането и на основните понятия, използвани в него. Нека в началото, госпожо Кирилова, проследим как се е развило то. Отначало застраховането се появява като взаимно подпомагане между група от хора при възникване на загуби от случайни събития. Впоследствие то преминава през различни етапи на професионални обединения, стопански сдружения и други, в които заедно с търговията, занаятчийството и религията се съдържали елементи на бъдещото застраховане. Стоковото производство и обществено-икономическите отношения, свързани с него, го променят и превръщат в нов самостоятелен тип. При пазарната икономика стоката вече е всеобща форма на продукта. Застраховането става необходимост, а застрахователната защита се превръща в стока, която се произвежда и предлага с цел реализиране на печалба. Застрахователният фонд се отделя напълно от останалите съставки на съвкупния обществен продукт, като се организира и управлява от застрахователни предприятия и от държавата. Натрупани опит в изследването на проявлението на различни видове рискове довежда до разработването на широк спектър от застрахователни продукти в сферата на личното застраховане, застраховането на имущества, отговорности, финансови рискове и други. Обикновено в законодателната уредба се фиксират правилата за осъществяване на всяка дейност. Вероятно в Закона за застраховането се дава и неговото определение. Така какво е то? Така и у нас. Застраховането се състои в набиране и изразходване на средства, предназначени за изплащане на обезщетения и други парични суми при настъпване на събития или сбъдване на условия, предвидени в договор или в закон, и се осъществява чрез сключване на застрахователни договори, както и в управление на тези средства. Разширявайки това определение, можем да кажем, че застраховането се извършва от застрахователни дружества, които сключват договори с клиентите, имащи интерес от застрахователна закрила. В тях се акумулират средствата, събрани от застрахователни премии, с които при настъпване на събития или сбъдване на условия, предварително записани в договора, се изплащат обезщетения или други договорени парични суми. Дружествата управляват натрупаните средства, като създават застрахователни резерви и ги инвестират само съгласно разпоредбите на Закона за застраховането, което гарантира дейността им и интересите на застрахованите. Какви са функциите на застраховането, госпожо Кирилова? Той има основна и допълнителни функции. Основната, която е характерна само за него и го отличава от останалите дейности, е възмездителната. Чрез застраховането се възмездяват загуби или вреди вследствие на застрахователни събития или други причини посредством изплащане на застрахователни обезщетения. Колкото до допълнителните, те произлизат от основната и са акумулираща, набиране на значителни финансови средства в застрахователните дружества за посрещане на плащанията по повод на настъпили събития или условия по застрахователен договор. Превентивна – стимулира застрахованите да се грижат и да опазват застрахованото имущество. Спестовна – за нея говорим в сферата на животозастраховането, където застраховките имат спестовен елемент. И сервизна – тук се включват всички услуги, които застрахователят може да направи за клиентите си, освен изплащането на обезщетението, посочени в застрахователния договор. При вземане на управленски решения винаги трябва да се отчита влиянието на риска и как проявите му да бъдат неутрализирани. Какви други начини за борба с риска са познати? Съществува възможност фирмите да спестяват средства или да ползват кредит, за да възстановяват понесени от тях щети. Спестяването като начин за неутрализиране на риска има редица недостатъци. То може да покрие голяма щета при дългогодишно заделяне на средства,
Последните се заделят безсистемно, според възможностите и желанието на спестяващите и могат в определен момент да бъдат преждевременно употребени за някакви други цели. Тези средства са оборотни, а това означава, че са изтеглени и замразени от обращението, което ограничава дейността на фирмите. Втория начин е ползването на кредит, който също има негативни страни. Процедурата по теглянето му не е лека. Кредитът подлежи на връщане заедно с лихвата, начислена по него, и понякога това може да се окаже непосилно за фирмата длъжник, предвид бързо променящите се икономически обстоятелства. Неутрализирайки недостатъците на спестяването и кредита, застраховането се явява бърз и евтин начин за възстановяване на претърпени щети. Евентуалната загуба се трансформира в точно определен разход – размера на застрахователната премия, която се взема предвид при изготвяне на икономическите разчети на фирмата. Всички загуби, които могат да възникнат в последствие, не оказват влияние върху нейната дейност и стабилност. Както вече стана известно, застрахователните отношения възникват поради съществуването на риска. Застрахователен договор се изключва само когато е налице риск, който поражда необходимост от застрахователна закрила. Така че нека изясним с какви основни понятия се работи в застраховането, госпожо Кирилова. На първо място е рискът. Вероятност да настъпи определено събитие, което да причини щета на имущество или да накърни здравето на човека. С други думи, вероятност за осъществяване на отклонение от нормалното състояние на даден обект с негативни последици. Рискът не трябва да се отъждествява с понятието събитие, защото то е само вероятността то да настъпи. Второто понятие събитие е конкретното явление, водещо до вреди, например пожар, наводнение, пътно-транспортно происшествие, кражба и така нататък. За да бъде то застраховаемо, трябва да настъпва случайно в неизвестен момент, да не зависи от волята на никоя от страните по договора и да причинява вреди достатъчно големи, за да предизвикат нужда от застрахователна закрила. Следващо място е застрахователната полица. Писменият документ, който се издава при сключване на договор между застраховател и застрахован. Тя съдържа имената и адресите на страните, предмета на застраховката, покритите събития, срока на договора, както началото и края на застрахователното покритие, застрахователната сума или начина на нейното изчисляване, застрахователната премия или начина на изчисляването й, както и сроковете за нейното плащане, дата и място на издаване, подписи на страните. Ако застрахователната полица е в полза на трето лице, тя трябва да съдържа и името или качеството на ползващото се лице. Друго понятие е обектът на застраховката – имущество, хора, дълг или отговорност, които в определен момент могат да бъдат засегнати от случайно събитие и по повод на което се сключва застраховката. Компенсацията, която застрахования получава от застрахователя, пък се явява предмет на застраховката. Действителната стойност на обекта за застраховане към датата на сключване на договора се нарича застрахователна стойност. Срещу нея вместо застрахованото имущество може да се купи друго от същото качество. Застрахователна сума, следващото понятие, е паричната равностойност, за която е застрахован даден обект. В случай на унищожаването му от застрахователно събитие, тя ще бъде изплатена на застрахования. Нейният размер трябва да бъде максимално близък до размера на застрахователната стойност. Друго понятие е застрахователната премия. Цената на застрахователната услуга, т.е. паричната сума, която застрахования плаща при сключване на договора. Може да се плати еднократно или разсрочено, като първата вноска се издължава при издаването на застрахователната полица. Логично следва застрахователното обезщетение. Паричната сума, която застрахователят е длъжен да заплати на застрахования или трето ползващо се лице при настъпване на застрахователно събитие в уговорения в договора срок. Обезщетението трябва да бъде равно на размера на вредата към деня на настъпване на събитието, а съвкупността от застраховани обекти, приблизително еднакво застрашени от настъпване на дадено застрахователно събитие, се нарича рисков клас. Остава да изясня още три понятия. Под застраховане има когато е изключена застраховка за по-малка сума от застрахователната стойност на даден обект. Обезщетението ще се определя от съотношението между застрахователна сума и застрахователна стойност.
А когато е изключена застраховка за по-голяма сума от действителната стойност на даден обект, тогава говорим за надзастраховане. Договорът остава в сила, като застрахователят носи отговорност до размера на действителната стойност и не подлежи на връщане частта от премията, съответстваща на разликата между застрахователната сума и действителната стойност, освен ако застрахованият е бил добросъвестен. Последното понятие, с което се борави, е самоучастието – франшиза. При някои видове услуги, за да стимулира застрахования към добросъвестност, застрахователя договаря с него участието му като абсолютна сума или процент във всяка настъпила щета. В такива случаи се получава отстъпка от застрахователната премия, която трябва да заплати. И в края на днешната ни беседа, госпожо Кирилова, нека кажем нещо повече за самия договор за застраховка и неговите характеристики. Той се сключва съгласно разпоредбите на Търговския закон и оформя споразумението между застрахователното дружество от една страна и кандидата за застраховане от друга, че при настъпване на събитието, покрито по условията на застраховката, първата страна ще изплати обезщетение на втората срещу заплатена застрахователна премия. Колкото до характерните му особености, те са свързани с спецификата на застрахователното правоотношение. Сключва се между двете страни в писмена форма, като на застрахования се издава застрахователна полица. Трябва да е налице взаимното съгласие по отношение на условията на самия договор, застрахователната сума и премията. Договорът има фиксиран срок за действие, през който застрахователят носи отговорност да изпълни задълженията си съгласно посочените условия. Изпълнението им е вероятно алеаторно, т.е. само ако възникнат загуби. Неизпълнението на условията от някой от страните води до негативни финансови последици за нея. Днес, уважаеми радиостуденти, госпожа Теменужка Кирилова изясни същността на застраховането и основните понятия, използвани в него. След познатия сигнал, вероятно вече сте разбрали, дами и господа, че започват минутите на нашия университет в ефира на програма Христо Ботев, а той се излъчва със съдействието на Центъра по дистанционно обучение при Нов български университет. Днес е втората ни среща с госпожа Теменужка Кирилова, която е автор на тематичната поредица, озаглавена "Застраховане на малката и средна фирма". В живота трябва непрекъснато да се избира между натрупването на пари и харченето им. За съчетаването на тези занимания време обикновено не остава. Тази шеговита максима, уважаеми радиостуденти, е дело на един популярен английски икономист от първата третина на 20 век. Верен на своето превъзходно английско чувство за хумор, пак той прави една друга уговорка, в която мисля, че се струва да се вслушаме. Ние правим много повече за парите, отколкото те за нас. А аз започнах тази днешна беседа така, защото в следващите минути с нашата гостинка в студиото ще говорим за закона за застраховането и най-вече за същността и ролята на застрахователния пазар. Да започнем, госпожо Кирилова, от закона за застраховането. Какво включва той? Законът за застраховането е един от нормативните актове, въз основа на който се извършва застрахователната дейност. В него се дава определение на застраховането като дейност, прави се характеристика на юридическите лица, които могат да бъдат застрахователи, изискванията за получаване на лиценз, условия за извършване на застрахователна дейност. В закона се определят средствата на застрахователя и начина на тяхното инвестиране, видовете застраховки, които могат да се практикуват и какви рискове трябва да покриват. Описват се причините и начина на прекратяване на дейността на застрахователите. Дава се характеристика на устройствата и функциите на Държавния застрахователен надзор, Националния съвет по застраховане, Гаранционния фонд и така нататък. Безспорно, застрахователният пазар е последица от въвеждането на пазарната икономика, а какви са основните определения за него? Има различни определения. Според Прайт и Феръл, застрахователният пазар е съвкупност от лица, които като индивиди и организации имат потребност от застрахователни услуги, притежават способността, желанието и правото да купят тази услуга. Потребността е обективният стимул, който насочва поведението на лицето към дадени действия. Притежаването на моторно превозно средство, жилище или търговско дружество е свързано освен с облаги и с опасности и трудности от случайен характер, които пораждат необходимостта от застрахователна услуга.
Желанието да се придобие застрахователна услуга е осъзнато чувство, мотивиращо поведението на лицето за сключване на застраховка за купуване на застрахователна услуга. Способността да се купи тази услуга е възможността, покупателните възможности на лицето да придобие застрахователната услуга. Остава да изясним и понятието правосубектност. То е свързано с изискването лицето, което иска да придобие застрахователната услуга, да има правото по закон да осъществи съответната сделка. Застрахователният пазар може да се разглежда и като място за предлагане и купуване на застрахователни услуги. Нека анализираме и тези две понятия, госпожо Кирилова. Търсене на застрахователна услуга има тогава, когато ползата е по-голяма от платената застрахователна премия. А предлагането на застрахователна услуга се определя от поставената от застрахователя цел за реализиране на печалба от застрахователната дейност. При условие, че се очаква положителен финансов резултат, възниква предлагане на застрахователната услуга. Колкото по-голямо е разнообразието от предлаганите видове застраховки, толкова по-голяма е задоволеността на пазара. Какви видове застрахователни пазари са познати в икономическата теория и практика? Съществуват международен, регионални и национални застрахователни пазари. Първото ниво е застрахователната борса, второто е националният застрахователен пазар, а третото регионалният. В рамките на последния се формират и локални пазари, например европейски, лойдов, азиатски, африкански и други. Госпожо Кирилова, ни предстои и още една нелека задача да обясним на нашите радиостуденти как функционира модела на застрахователния пазар на различните нива. Моделът на застрахователния пазар се състои от 6 елемента. Това са застрахователните дружества, които създават и продават застрахователната услуга. Те от своя страна биват национални, дружества с чуждо участие и изцяло чуждестранни дружества. На второ място е другият важен елемент – потребителите. Това са физическите и юридическите лица, които купуват застрахователната услуга. Следват застрахователните посредници. Те имат важно значение за продажбата на застрахователния продукт, като осъществяват връзката между застрахователи и застрахования при така наречения косвен пласмент. Могат да бъдат застрахователни помощници, брокери, брокерски и консултантски фирми. Четвъртият елемент е самата застрахователна услуга. Това са застрахователните продукти, създадени за потребностите на пазара. Правната уредба е също много важен елемент. Застрахователната дейност в Република България се урежда от Закона за застраховането, разработен в съответствие с Търговския закон и Конституцията на страната. Заедно с правилниците и наредбите, свързани с застраховането и Дирекцията за надзор, осъществяваща контрола в тази дейност, оформят рамката на правната уредба. И за да бъде завършен моделът на застрахователния пазар, не трябва да пропускаме информационното осигуряване, без което пазарът не може да съществува и функционира.
Искам да благодаря на госпожа Теменужка Кирилова за направените разяснения, свързани с същността и функционирането на застрахователния пазар и от ваше име, драги радиостуденти. Но тъй като започнахме днешната ни среща в ефира с усмивка, ще направим така, че да завършим пак с един афоризъм, превърнал се вече в нещо като крилата фраза. В контекста на тематиката, свързана с застраховането на малката и средна фирма, което е и названието на този цикъл от беседи, той красноречиво предупреждава: човек трябва да мисли за бъдещето, защото иначе той идва твърде бързо. С това се разделяме за днес. Желая ви приятни минути с програма Христо Ботев. Настоящото предаване се излъчва със съдействието на Центъра по дистанционно обучение при Нов български университет. Днес госпожа Теменужка Кирилова в своята трета беседа ще ви представи, уважаеми радиостуденти, някои видове застраховки с приложение в малката и средна фирма. Сред застрахователните услуги, които се предлагат у нас, особено място заемат имуществените застраховки. Да започнем с разясненията по една от тях – застраховка пожар и природни бедствия, госпожо Кирилова. Обекти на застраховане са движими и недвижими имущества на юридически и физически лица и свързаните с тях материални интереси срещу пълна или частична загуба и разноски. Те са пряка последица от настъпването на покрити рискове, договорени в застрахователната полица. Не се застраховат всякакъв вид документи, книжа, чекове, нумизматични и филателни колекции. Изброените могат да се застраховат при специални условия. Покриват се вреди следствие от пожар, природни бедствия, експлозия, имплозия, падане и блъскане от летателни апарати и части от тях, злоумишлени действия на трети лица. Покриват се до договорения лимит целесъобразно направените разходи при вземане на незабавни мерки за ограничаване и ликвидиране последиците от застрахователното събитие и спасяване на увреденото имущество. Покрива се и гражданската отговорност на застрахования за нанесени имуществени и неимуществени вреди на трети лица при настъпило застрахователно събитие. Задължително покритие за всяка застраховка е риск пожар. Останалите рискове по всички клаузи могат да се избират от застрахования в желана от него комбинация. А в кои случаи застрахователят не носи отговорност? За преки или косвени загуби, повреди и разноски на застраховано имущество в резултат на военни действия или граждански вълнения, атомни или ядрени експлозии и реакции, замърсяване с радиоактивни продукти, неправилна експлоатация или безстопанствено съхранение, застрахователят не носи отговорност при умишлено действие на застрахования или негов близък роднина, други лица, които живеят в едно домакинство или са в договорни отношения с него за полагане на труд или извършване на работа. Госпожо Кирилова, каква е процедурата за сключване на този вид застрахователен договор? Въз основа на писмено заявление въпросник, попълнено от застрахования по образец и след оглед на обекта се сключва застраховката. Посочват се всички обстоятелства, които са известни и на застрахования и имат съществено значение за оценката на риска и условията, при които се сключва договора. Застраховката е валидна за имущества, намиращи се на територията на Република България, освен ако не е уговорено друго. Срокът й се определя от застрахования. Може да бъде 1 година или по-кратък период и да се прекрати по всяко време чрез писмено предизвестие. Ако не са били изплащани обезщетения или такива не се дължат, застрахованият има право на връщане на част от премията след приспадане на дължимата сума от нея, изчислена по краткосрочната тарифа и направените административни разноски. Кой и как определя застрахователната сума и премията към нея? Застрахователната сума е тази, за която е застраховано дадено имущество или група имущества. Тя може да бъде равна или различна от тяхната действителна стойност. Застрахователната сума е границата на отговорността на застрахователя. Тя се вписва в полицата по-отделно за всяко имущество, прието като обект на застраховката.
Застрахователната премия се определя от застрахователя в зависимост от застрахователната сума по групи имущества, рисковите обстоятелства и клаузите, по които се предоставя застрахователно покритие. Заплаща се от застрахования еднократно или разсрочено. Когато застрахователното събитие настъпи преди определения срок за внасяне на разсрочената вноска, застрахователят има право да я приспадне от определеното застрахователно обезщетение. Ако допълнително се включват нови обекти, то застрахователната премия, която се събира, се изчислява по краткосрочната тарифа. При настъпване на застрахователно събитие, застрахованият е длъжен в рамките на 24 часа от узнаването да уведоми писмено най-близката агенция на застрахователя. А как се определя размерът на вредите? Установява се от комисия с представители на двете страни и вещо лице експерт. Прави се оглед и описание на вредите на място, като размерът им се определя в количествени стойности. Застрахователят може да участва в спасяването на застрахованото имущество чрез посочване на необходимите мерки, да води преговори и изключва споразумение с трети лица от името на застрахования във връзка с ликвидацията на вредите. При пълна загуба на имущество размерът на обезщетението е до действителния размер на вредата към момента на настъпване на застрахователното събитие, но не може да надвишава застрахователната им сума. При частично увреждане обезщетението зависи от базата, на която е определена застрахователната сума и проистичащата от това степен на подзастраховане. Застрахователят е длъжен да изплати или откаже писмено изплащането на обезщетението в 15-дневен срок от представяне на всички изисквани от застрахователя документи. Да отделим сега време, госпожо Кирилова, за застраховка щети на имущество. Покрити рискове тук са вреди, причинени от различни аварии, злоумишлени действия на трети лица от кражба чрез взлом на движими имущества, вандализъм, грабеж на пари, съхранявани в каси или трезори, при военни действия от всякакъв вид. Вредите се изразяват в механично или химично увреждане или разрушаване. Настъпването на събития, покрити по клауза злоумишлени действия на трети лица, се доказва задължително с документи, издадени от органите на полицията или следствените органи. Покриват се целесообразно направените разходи при вземане на незабавни мерки за ограничаване и ликвидиране на последиците от застрахователно събитие и спасяване на увреденото имущество. Покрива се гражданската отговорност на застрахования за нанесени имуществени и неимуществени вреди на трети лица при настъпило застрахователно събитие по упоменатите клаузи. Следва само да подчертаем, че по застраховка щети на имущество, обектите на застраховане, общите изключения, сключването, действието и прекратяването на застраховката, определенето на застрахователната сума, премия и обезщетение и въобще всички други точки от основното изложение на застраховката са аналогични за тези по застраховка пожар и природни бедствия. Госпожо Кирилова, какво е характерно при изключване на застраховка за земеделски култури? Обекти са реколтата от земеделските култури, овощните, зеленчуковите, розовите и черничевите градини, лозята, ягодите, малините, културната шипка, културната капина, цветята за семе и продажба, цветя за рязан цвят в свежо състояние и култури, отглеждани в парници и оранжерии. Застрахователят покрива рисковете градушка, буря, проливен дъжд, наводнение, пожар на корен и някои допълнителни, като осланяване, измръзване, задушаване за есенни житни култури. Има и редица увреждания или унищожавания на земеделски култури, които застрахователят не покрива, но те са обстойно изброени в учебните материали, които се предоставят на радиостудентите. Затова нека само кажем няколко думи за процедурата. Какво е по-различното тук? Застрахователният договор се сключва въз основа на писмено заявление въпросник от кандидата, в което се посочват видовете култури, които ще бъдат застраховани, площите им, размера на застрахователната сума на декар за всеки вид,
клаузата на застраховане и други поискани данни за изчисляване на премията и оформяне на полицата. Представят се 3 описа за фактически засетите площи по видове култури, по местности, блокове, кадастрални номера и застрахователните суми на 1 декар. Застраховки на земеделски култури се сключват целогодишно. При промяна в рисковите обстоятелства и застрахователната сума, застрахователят издава добавъци. За различните култури, началото на отговорността на застрахователя започва в зависимост от вида на културите, от поникването или от започване на вегетацията или след разсаждане. Застраховката изтича след пълното прибиране на реколтата, но не по-късно от обичайното за отделните райони време и при крайен срок 30 ноември на текущата година, освен ако в договора не е упоменат друг срок. Застрахователната сума е тази, за която е застрахован добива на даден вид земеделска култура на 1 декар засята площ. Размерът й се договаря между двете страни на основание стойностни нормативи, посочени в специална таблица и се отнася за главния плод, за който се отглеждат културите. Премията се определя от застрахователя и е в зависимост от размера на застрахователните суми по видове култури, обема на засетите площи, рисковия клас на региона, в който е тяхното местонахождение и избраните от застрахованите клаузи. При непоникване или напълно унищожена култура от незастрахователно събитие, премията се връща на застрахования след приспадане на административните разноски. На застрахователния пазар се предлага и услугата за страховка на животни, птици, кошери с пчели. Кои са обектите и рисковете, въпреки че самото заглавие на застраховката подсказва? Кои са рисковете, които се покриват тук, госпожо Кирилова? Първо, обекти са собствени, наети или предоставени на отговорно пазене животни, птици и кошери с пчели, ловни и луксозни кучета, риба, състезателни и екзотични животни. Застрахователят покрива рисковете при смърт в резултат на заразни заболявания, потвърдени лабораторно, при природни бедствия, действие на електрически ток, происшествия с моторни превозни средства и други, потвърдени и доказани от съответните органи или по анкетен път. Процедурата е същата, като изискването, вероятно е с оглед да се направи оглед на животните от ветеринарен специалист или представител на застрахователя, да се посочат всички подробности по здравословното състояние и условията на отглеждането на животните и още какво трябва да се знае. Собствениците са задължени в срок от 7 дни да застраховат и новопридобити или достигнали застрахователна възраст или тегло животни през време на застрахователния срок. При неспазване на това изискване и настъпване на застрахователно събитие, застрахователят намалява, редуцира обезщетението съобразно застрахования и наличния брой животни. Отговорността на застрахователя започва след изтичане на 15-дневен карантинен срок, който тече след внасянето на застрахователната премия. Последната се изчислява съобразно действителния брой на животните при сключване на договора, а окончателният размер се определя в средата на последния месец от срока на застраховката по средномесечна наличност за броя на животните по месеци в констативен протокол. В зависимост от това се извършва досъбиране или връщане на суми от първоначално определения размер. При настъпване на застрахователно събитие, застрахованието уведомява застрахователя, длъжностния ветеринарен орган или местните органи на изпълнителната власт до 3 дни. Обезщетението се изплаща в 15-дневен срок след представяне на всички необходими документи на застрахователя. Днес Теменужка Кирилова представи няколко вида застраховки с приложение при малката и средна фирма. Здравейте, уважаеми радиостуденти! Днешната беседа, която е подготвила за вас Теменужка Кирилова, е озаглавена автомобилно застраховане. Но преди да говорим по предложената тема, ви напомням, че това предаване се излъчва със съдействието на Центъра по дистанционно обучение при Нов български университет. Една от най-популярните застрахователни услуги е тази на автомобилното застраховане и въпреки широкото й приложение, струва ми се, че малко са познати условията и предимствата, които тя предлага. Затова нека започнем, госпожо Кирилова,
От тук, кои превозни средства са обект на застраховане? Всички видове сухопътни превозни средства, снабдени със собствен двигател за придвижване и прикачваните към тях ремаркета и полуремаркета, снабдени с регистрационни номера, с изключение на релсовите, се застраховат. Тук се отнася и допълнително монтираното оборудване, обзавеждане и екстри в моторните превозни средства при определени условия от застрахователя. Той изплаща застрахователно обезщетение при пълно унищожаване или частично увреждане на моторните превозни средства при определени застрахователни събития. По-важните са пожар, възникнал по време на престой, техническа неизправност и случайно събитие, природни бедствия, пътно-транспортно происшествие, авария, кражба на цяло моторно превозно средство или на целия двигател, грабеж, отнемане владението на моторното превозно средство чрез сила или заплаха по смисъла на наказателния кодекс, злоумишлени действия на трети лица и други. Много са и причините и рисковите, водещи до щети, които застрахователят не покрива. Затова нека се ограничим само с няколко по-специфични за този вид застраховка. Ще спомена, например, задържане или конфискация на застрахованото моторно превозно средство от компетентни органи при грубо нарушаване на правилата за експлоатацията му, управление на МПС спряно от движение по съответния ред. Не се покриват и щетите, причинени от застрахования или упълномощения от него водач, който в момента на събитието не притежава валидно свидетелство за правоуправление или щети при ползване на моторно превозно средство за обучение, състезание и изпитание. Въобще, при предварителна договореност и срещу заплащане на застрахователят може да покрие някой от изброените рискове. Известно е, че застрахователният договор се изключва за 1 година, ако не е уговорено друго, и това става въз основа на писмено предложение по образец. Застрахованият представи оригинални свидетелство за регистрация на МПС-то, фактура, договор за покупка или друг документ, удостоверяващ правото му да сключи застраховката. И какво още трябва да представи, какво трябва да се знае? Моторното превозно средство трябва да бъде технически изправно. Задължително се представя за оглед и заснемане от застрахователя. Предсрочно договорът се прекратява по искане на една от двете страни чрез 15-дневно писмено предизвестие, получено най-късно 30 дни преди датата на изтичане на срока. Застраховка автокаско се сключва по избор за застрахователна сума, която не може да надвишава действителната стойност на моторното превозно средство към датата на подписване на договора. За действително се смята стойността, срещу която може да се купи друго МПС от същата марка, модел и качество. Дължимата годишна застрахователна премия се заплаща по избор на застрахования еднократно или разсрочено. При подновяване на застраховката се прилага и системата бонус-малус. Какво представлява тя? Ако застраховката е била в сила 1 година и бъде подновена за следващ период, то застрахованият ползва намаление бонус на дължимата застрахователна премия, ако не е била предявена претенция и изплатено обезщетение. При положение, че е била предявена такава претенция, т.е. изплатено или предстои изплащане на обезщетение, заплаща се завишена застрахователна премия малус за всяка година на подновяване. Придобитото право на бонус не се прехвърля на други лица, ако не е уговорено. При прехвърляне на собствеността чрез пресрока на застраховката, дадените отстъпки, бонус и други, на които новия собственик няма право, се дължат от последния пропорционално на оставащия срок на действие на застраховката. А какви са задълженията на застрахования при настъпване на застрахователното събитие? Първо трябва да се уведоми застрахователя, но не по-късно от 5 дни след събитието. При кражба или пожар срокът е 24 часа. По-особеното тук е когато застрахователното събитие е настъпило в чужбина. При тежки пътно-транспортни происшествия застрахованият се обръща към посочен от застрахователя кореспондент за оказване на техническа помощ. Важно е след завръщането в страната да даде пълна информация, полицейски протокол, данни за друг участник в ПТП, да осигури оглед на пострадалото моторно превозно средство и представи всички фактури в оригинал и в превод за извършен ремонт в чужбина. Застрахованият или негов представител не могат да отстраняват щетите на увреденото моторно превозно средство без съгласието на застрахователя. За да предяви претенция за изплащане на обезщетение, застрахованият трябва да представи набор от документи на застрахователя или упълномощен негов представител. Застрахователят обезщетява застрахования до размера на вредата към деня на настъпване на застрахователното събитие. Размерът на обезщетението се определя по експертна оценка на застрахователя или с неговото писмено съгласие и по представена данъчно регистрирана фактура в оригинал за вложени нови части, труд и материали по извършен ремонт в сервиз.
Нека сега кажем, госпожо Кирилова, какво е характерно за застраховката гражданска отговорност? Съгласно Закона за застраховане, глава 12, раздел 2, застраховка гражданска отговорност са длъжни да имат собствениците, ползвателите, държателите и упълномощените от тях лица за водачи на моторни превозни средства по смисъла на член 4 от Наредбата за задължителното застраховане, собственост на физически или юридически лица с постоянно местоживеене и седалище в Република България, както и водачите на моторни превозни средства с чуждестранна регистрация, влизащи в страната с цел пребиваване или преминаване през територията й. Застрахователят обезщетява нанесените от застрахования имуществени и неимуществени вреди на трети лица, произтекли от притежаването и ползването на моторното превозно средство само на територията на страната. Застраховка гражданска отговорност се сключва след представяне на свидетелство за регистрация на моторното превозно средство. Знае се, че този вид застраховка се сключва до края на предходната година за срок от 1 януари до 31 декември на следващата. И още какво трябва да се има предвид? Застраховка гражданска отговорност се сключва за лимити, договорени между страните, но не по-ниски от тези, определени от Министерския съвет за съответния период. Той определя и размера на застрахователната премия. По взаимна договореност застрахователя може да носи отговорност и за по-високи застрахователни суми. За по-високите лимити, предлагани от застрахователите за изчисляване на премията, се ползват тарифи и отстъпки различни при различните застрахователи. При настъпване на застрахователно събитие, при което са причинени имуществени или неимуществени вреди на трети лица, застрахованият е длъжен в срок до 7 работни дни писмено да уведоми застрахователя за събитието. Уведомяването може да се извърши и от увреденото лице в случай на предявен иск към застраховане за доказване на събитие и неговата отговорност, както и на размера на вредите. Той е длъжен да уведоми застрахователя най-късно 7 дни преди първото по делото съдебно заседание. Застрахованият е длъжен да поиска привличане на застрахователя в процеса. Обезщетението по застраховка гражданска отговорност се изплаща от застрахователя в срок до 15 дни, след като застрахованият или увредените трети лица са представили всички писмени документи, свързани с събитието и размера на вредите. При смърт или телесни увреждания на трети лица, обезщетението се определя от застрахователно-медицинска комисия към застрахователя или по съдебен ред. Съгласно раздел 4 от Закона за застраховането е учреден гаранционен фонд със седалище София. Какво трябва да знаят радиостудентите за него, госпожо Кирилова? Функцията му е да изплаща обезщетения в някои случаи, които застрахователите не покриват. Например, при причинени неимуществени вреди, ако причинителят не може да бъде установен, или за неимуществени и имуществени вреди, ако причинителят не е имал застраховка или не е бил правоспособен водач. Гаранционният фонд плаща обезщетение и по задължителна застраховка злополука на местата в обществения превоз, ако превозвачът не е имал застраховка. След изплащането на обезщетението по гражданска отговорност, гаранционният фонд встъпва в правата на увреденото лице до размера на платеното. А след изплащане на застрахователната сума по злополука, гаранционният фонд има право на иск срещу превозвача до размера на платеното. Средствата на фонда се набират от вноски на застрахователите, които извършват задължително застраховане в процент от събраните премии, както и от глобите и имуществените санкции по член 95 и 96 от Закона за застраховане. Това беше за днес от нас.
предаването, което слушате, уважаеми радиостуденти, се излъчва със съдействието на Центъра по дистанционно обучение при Нов български университет. Днес отново ви срещаме с госпожа Теменужка Кирилова, която е подготвила за вас своята поредна беседа от курса по застраховане на малката и средна фирма. Госпожо Кирилова, какво е важно да се знае за застраховките и злополука? Това заглавие обединява група застраховки, свързани с живота, здравето и телесната цялост на застрахования. По застраховка злополука могат да се застраховат физически и юридически лица върху техния живот или върху живота на трети лица с тяхното писмено съгласие, а при настъпване на застрахователно събитие, застрахователят изплаща договорената застрахователна сума на застрахования или посоченото в договора ползващо лице. Застраховките могат да бъдат групови и индивидуални, като в някои случаи има определени изисквания за възраст, здравословно състояние и други. По специални условия се застраховат ученици и спортисти. Важно е да знаем точния смисъл на най-често използваните термини при тези застраховки. Злополука е събитие, настъпило внезапно под действието на външни сили от случайен и непредвидим характер, станало извън волята на застрахования, което в срок до 1 година от датата на настъпването е причинило смърт или трайна загуба на трудоспособност. Акутно заболяване е с остро начало и прогресивен ход, изискващо спешно изследване и лечение поради болковия характер и прякото застрашаване живота на болния. Временна загуба на трудоспособност имаме в случай на намалена или напълно загубена способност за извършване на трудова дейност, ако са намалени общите или локални функции на организма, възстановени в определен срок. Трайна загуба на трудоспособност има, когато окончателно е намалена в определен процент или напълно загубена способността за извършване на трудова дейност, ако е нарушена функцията на отделен орган или целият организъм. Медицински разноски са необходимите разходи за медицински прегледи, лечение, интервенции, изследвания, медикаменти и болничен престой. Разходи за репатриране са транспортни разходи за оказване на неотложна медицинска помощ, за репатриране на застрахования или тялото му. А в какви случаи застрахователят изплаща обезщетение? Застраховката покрива основни рискове като смърт вследствие на трудова или битова злополука, трайна и временна загуба на трудоспособност, медицински разноски и разходи за репатриране вследствие злополука. А при кои случаи застрахованият не получава обезщетение? Не се покриват рисковете смърт, трайна и временна загуба на трудоспособност в резултат на умишлено самоубийство или опит за такова на застрахования, извършване или опит за извършване на престъпление от общ характер, смърт на застрахования вследствие изпълнение на смъртна присъда, умишлено причиняване на нетрудоспособност от страна на застрахования, граждански размирици, война, военни действия, радиоактивни аварии, заболяване от спин, неспазване на лекарски предписания за лечение. Как се определя размерът на застрахователната сума при застраховка злополуки? Тъй като човешкият живот няма цена, както и имуществата, моторните превозни средства и други, размерът на застрахователната сума тук се определя от застрахования и е максималната отговорност, която застрахователя носи по полицата. А въз основа на какво се изчислява застрахователната премия? Паричната сума, която трябва да бъде платена, се определя по тарифа на застрахователя и е в зависимост от избраните рискове, рисковия клас, срока на застраховката и застрахователната сума. Рисковият клас се определя от застрахователя в зависимост от професията на застрахования и характера на производството, в което участва, съгласно специален указател на рисковите класове. При по-рисковани професии и дейности тарифата е по-висока и обратно. Какъв е размерът на обезщетението, което застрахователят изплаща при настъпване на събитието? При смърт на застрахования вследствие злополука се изплаща посочената в полицата застрахователна сума на ползващите лица. При трайна и временна загуба на трудоспособност вследствие злополука се изплащат процент от определената в договора застрахователна сума, равен на процента загубена трудоспособност, определен от застрахователно-медицинска комисия или ТЕЛК. Изплащат се извършени медицински разноски и разходи за репатриране до договорения в полицата лимит. Обезщетението се изплаща въз основа на специални документи, които пострадалият или негови близки трябва да предоставят на застрахователя. В срок от 15 дни след тяхното предаване, застрахователя изплаща обезщетение.
Това, с което ни запознахте до сега, госпожо Кирилова, е една обща рамка на застраховката злополуки. А какви разновидности предлагат застрахователните компании? Една от тях е застраховка злополука на местата в МПС. Сключва се за пътуващи в моторни превозни средства, като се застраховат задължително всички места, отразени в свидетелството за регистрация, включително и мястото на водач. Не се застраховат местата на мотопеди, мотоциклети и триколки. Не се покриват смърт и телесни увреждания вследствие на участие в тренировки и състезания с моторното превозно средство. В полицата се вписва договорената застрахователна сума, която се отнася за едно място и е еднаква за всички места в моторното превозно средство. Дължимата премия по тази застраховка се изчислява като произведение от тарифното число за едно място за 1000 лева застрахователна сума, броя на местата по талон и избраната от клиента застрахователна сума. Друга разновидност е застраховка злополука на местата в плавателни съдове. При нея се застраховат задължително всички места, отразени в разрешителното за плаване. Покриват се последици от злополука с всеки или едновременно с всички пътници, намиращи се в плавателния съд. Съгласно Международната конвенция за безопасност на човешки живот на море, пътник в плавателен съд е всяко лице, освен капитана или членовете на екипажа или други лица, работещи или изпълняващи някакви задължения, свързани с дейността на този плавателен съд, и деца на възраст под 1 година. Освен изключенията, описани в рамката, застрахователят не покрива злополука в следствие на попадане на мина или пиратски кораб, участие в състезание на плавателния съд или на пътниците. Дължимата премия се изчислява като произведение от тарифното число на едно място за 1000 лева, застрахователна сума, броя на местата в плавателния съд или вида му и избраната от клиента застрахователна сума. Тарифата е различна за плавателни съдове до и над 12 места, плавателни съдове без самостоятелен регистрационен номер и за джетове. Когато отсядаме в хотели, освен нощувка, плащаме и застраховка. Какво представлява тя? В случая става дума за застраховка злополука на гости на хотели. Застраховат се български или чуждестранни граждани, наричани гости, отседнали в хотели, мотели, частни квартири и други места за подслон на територията на Република България. Тази застраховка покрива вредите от събития, настъпили на територията на хотела и прилежащите му площи, изразяващи се в смърт, трайна и временна загуба на трудоспособност от злополука, медицински разноски и разходи за репатриране вследствие злополука на госта, повреда, унищожаване, кражба на багаж на госта от мястото за подслон или превозното средство след пътно-транспортно происшествие с него, на определените от хотела места за паркиране, гражданска отговорност на госта за причинени имуществени и неимуществени вреди на трети лица. Застраховката се счита сключена с регистрирането на госта в хотела и се доказва със сметка-фактура. Отговорността на застрахователя започва от момента на регистрирането в хотела и се прекратява в момента на окончателното му напускане. Застрахователната сума се определя по договореност със собственика на хотела или негов представител в лева за български и в чужда валута за чуждестранни граждани. Застрахователната премия се определя по тарифа на застрахователя, в зависимост от договорената застрахователна сума и броя на нощувките в хотела. Заплаща се при регистрирането на гост. При настъпване на застрахователно събитие, което е покрито по условията на застраховката, гостът трябва незабавно да уведоми администрацията на хотела. Застрахователя изплаща обезщетението до 15 дни след представяне на необходимите документи. Интересна е и друг вид застраховка – злополука на посетителите на спортни съоръжения, културни и развлекателни мероприятия. Нещо повече за нея. Застраховани лица при нея са всички ползващи съоръжения за спорт, културни или развлекателни мероприятия, притежаващи билети или абонаментни карти. Отговорността на застрахователя е за събития, станали на територията, прилежаща или която се ползва спортното съоръжение, залата или мястото на културното или развлекателно мероприятие. По тази застраховка се покриват същите видове рискове, които вече споменахме. Застрахователният договор се сключва с собственици, ползватели, наематели или организатори на спортни или развлекателни мероприятия. Правата на застрахованите се удостоверяват с билет, абонаментна карта или други документи. Застраховката се счита сключена при закупуването на тези документи и започва да действа в момента на влизане на застраховане на територията на съоръжението и прилежащите територии и изтича в момента на излизане от него. Застрахователната сума се договаря между сключващия застраховката и застрахователя, а премията се изчислява по тарифа на застрахователя въз основа на размера на застрахователната сума, броя на посещенията или за определен период от време. Следващата разновидност е туристическата застраховка.
Групово или индивидуално се застраховат български и чуждестранни граждани на възраст над 1 година при пътуванията им на територията на Република България. Покриват се събития: смърт от злополука, трайна и временна загуба на трудоспособност, медицински спасителни разноски и разходи за репатриране, повреда, унищожаване или кражба чрез злом на личен багаж от средство за послон и така нататък. Застраховката може да бъде сключена от застрахованото лице, търговски дружества, занимаващи се с туристическа дейност, или от други заинтересовани лица или организации, чрез индивидуални, групови или абонаментни полици. Какви възможности предлагат застрахователите за риск злополука на пътниците в чужбина, госпожо Кирилова? За пътуващите извън страната задължително се сключва застраховка помощ при пътуване. Застраховката е с осигурен асистенс, т.е. неотложна помощ и съвет, и поражда задължение за застрахователя за възстановяване на извършените разходи или изплащане на фиксирани парични суми в чужбина в случай на застрахователно събитие, настъпило по време на пътуване в чужбина. Застрахователят работи съвместно с асистенс компания, осигуряваща цялостното обслужване на застрахования за предоставените му покрития, посредством своята международна мрежа, състояща се от офиси с денонощно дежурство за оказване на спешна помощ. Застрахователя покрива един голям списък от рискове, които можете да намерите, уважаеми радиостуденти, в учебните материали. Застраховката се сключва по избрани от застрахования клаузи и нива на покритие. Срокът ѝ е за едно пътуване, а при многократни такива може да е до 1 година, като максималният срок за всяко пътуване е до 90 дни. За лица над 65 годишна възраст се заплаща завишена застрахователна премия. Лимитите на отговорност на застрахователя за отделните покрития се договаря с кандидата за застраховане, а премията се определя в зависимост от избраната клауза, нивото на покритие и срока на застраховката. Начислява се в щатски долари, но е дължима в лева по централния курс на Българска народна банка към дата на издаване на застрахователната полица и се заплаща при връчването й. В случай на внезапно заболяване или злополука, застраховане следва да се обади в офиса на асистенс компанията, обслужващ района, в който се намира, като уведоми за възникналия проблем. Застрахованият е длъжен да даде цялата информация, необходима по случай, и да следва инструкциите, дадени му от асистенс компанията. Благодаря на госпожа Теменужка Кирилова от ваше име, уважаеми радиостуденти, за разясненията, които направи по различните видове застраховки злополуки. Днес е поредното предаване от курса по застраховане на малката и средна фирма, който се излъчва със съдействието на Центъра по дистанционно обучение при Нов български университет. През следващия четвърт час ни предстои среща в ефира с госпожа Теменужка Кирилова. На пазара се предлага застраховка на товари по време на превоз. Самото име на тази услуга разкрива нейния обект, но разкажете, госпожо Кирилова, по-подробно какви са особеностите й. Да, тук обект са товарите на юридически и физически лица и свързаните с тях материални интереси по време на превоза им, независимо от транспортното средство. Товарите се застраховат по бройки, каси или други обичайни единици, а при товари, превозвани в насипно състояние, по тегловни единици. От вида на търговската сделка зависи дали продавачът или купувачът сключва застраховката. Застрахователят покрива загуба или повреда на товара вследствие на непреодолима сила, рискове свързани с превозното средство или с превозвача, както и такива, породени от външни лица. Също така се обезщетяват разходите по общата авария и всички целесъобразно направени разноски за спасяване на товара или ограничаване на размера на щетата. Застрахователят не покрива загуба или повреда на товара вследствие на умишлени действия или бездействие, груба небрежност на застрахования, изпращача, получателя, а също и нарушаване на установените правила при превоза, частични липси на съдържанието, мними разлики в теглото, контрабанда, забранена или тайна търговия, война, тероризъм, преки или непреки влияния от ядрена експлозия или радиоактивно излъчване. Застрахователният договор се сключва писмено от кандидата. В него той дава информация за вида на товара, превозното средство, с което ще се извършва превоза, датата на експедицията, броя на колетите и вида на опаковката, теглото, застрахователната сума, маршрута на превоза и избраните покрити рискове,
Кое е специфичното тук? Застраховката може да се сключи с единична полица за един товар за точно определено пътуване, време и застрахователна сума. Друг вариант е абонаментната полица, удобна за фирми, които се занимават с внос и износ на стоки. Тук покритието на застрахователя се простира върху всички или определени видове товари, които фирмата ще изпраща или получава през определен период. Договорът за застраховка влиза в сила с предаването на товара за превоз, продължава по нормалния курс на транспортиране, включително забавяне, разтоварване или претоварване, ако са наложителни, а също е валиден и за отклонения при извънредни обстоятелства и завършва в мястото, посочено в договора. Застрахователната стойност на товара е равна на сбора от фактурната стойност на стоката, транспортните разноски, митата и другите такси при вносни стоки. Върху тази сума се начислява 10% печалба и 5% застрахователна премия. Последната се определя в процент от застрахователната сума и е в зависимост от избраната клауза, определяща пълнотата на покритие, района на транспортиране, естеството на товара, начина на опаковане и вида на транспорта, с който ще бъде осъществен превоза. Друга застраховка, която се отнася до превоза на товари, е отговорност на шосейния превозвач. Какво отличава от предходния вид? При нея само се покрива отговорността на шосейния превозвач за загуба, унищожаване или повреда на превозваните товари с возила негова собственост или наети. Когато застраховката е с обхват извън територията на Република България, се покрива отговорността на превозвача съгласно Конвенцията за международен превоз на стоки по шосе от 1956 година, а когато е за страната, се покрива отговорността на превозвача при превоз на товари по шосе съгласно глава 26, част 3 от Търговския закон. По тази застраховка не се покрива отговорността на шосейния превозвач за загуба или щета поради нарушаване на международни разпоредби или разпоредби на държава относно превози по шосе, причинени умишлени от превозвача и негови представители, при превоз на произведения на изкуството и имущество от особен вид, поради скрит дефект, собствен недостатък или естество на товара, при превоз на експлозиви и други опасни за превоз товари, при неспазване на температурен режим на хладилни помещения, изискуем по договора за превоз, при кражба на товара, когато превозното средство е оставено без надзор, от война, граждански размирици и други. Застрахователният договор се сключва по същата процедура и изисквания, за които вече сме говорили. Застраховката може да бъде сключена за отделен превоз или за всички превози през определен период от време. При полица, валидна за чужбина, отговорността на застрахователя за всяко събитие е съгласно конвенцията. Според нея, разчетна единица е специалното право на тираж, определен от Международния валутен фонд. При полица, валидна за територията на Република България, застрахователят ограничава отговорността си до левовата равностойност на няколко марки на килограм товар или до действителната стойност на товара, която от двете стойности е по-малка. Застрахователната премия е процент от стойността на декларираните навла и се договаря между застрахования и застрахователя за всяка една застраховка, като база на договарянето се използват тарифите на застрахователя. При настъпване на събитието, покрито по условията на застрахователната полица, застрахованият има право да предяви претенции за обезщетение и е длъжен да допусне застрахователя за извършване на оглед и да представи поисканите документи, свързани с установяването на събитието и размера на щетата. Застраховките на плавателни съдове и летателни апарати не са широко известни, тъй като касаят по-тесен кръг потребители. Какво трябва да знаят, госпожо Кирилова, за тях нашите радиостуденти? При първия вид се застраховат всички видове плавателни съдове на юридически и физически лица. Покрити рискове са на първо място каско на плавателния съд в резултат на стихийни бедствия, морски и аварийни събития при товарене и разтоварване, пожар, експлозия на борда или извън него, взрив в котлите, скрит дефект в корпуса и машините,
както и сблъскване или удар с плаващ, подвижен, неподвижен или летящ предмет. На второ място е отговорност сблъскване. Обезщетяват се сумите, които застрахованият е длъжен да заплати за имуществени щети, причинени от застрахования плавателен съд на друг такъв. Покрити рискове са още обща авария и загуби, специфични за морските превози. Договорът за застраховка се сключва писмено като застрахователна полица. Вписват се сведения за собственика и за плавателния съд. При другия вид се застраховат летателни апарати – пътнически, селскостопански, товарни и други. Покритите рискове се групират в следните клаузи. А. Земен риск. Частично увреждане на застрахован летателен апарат в резултат на застрахователно събитие, настъпило на Земята. Б. Тотална загуба. Това е пълната загуба на летателния апарат в резултат на събитие, настъпило на Земята или във въздуха. За пълна загуба се счита увреждане на летателния апарат, чиято стойност на ремонта надхвърля 80% от застрахователната сума. И на трето място всички рискове. Частична или пълна загуба на летателния апарат в резултат на застрахователно събитие, настъпило на Земята или във въздуха. Обезщетяват се също направените разходи, свързани с принудителни мерки по незабавната сигурност на апарата, вследствие на повреда или принудително кацане. Тази застраховка не е приложима, когато летателният апарат се ползва за незаконна дейност или не е пилотиран от оторизираните лица, излита или се приземява от място, несъобразено с препоръките, дадени от производителя. Броят на превозваните пътници надвишава максимално установения по сертификат брой и е на лице претоварване. По тази застраховка, както и при другите, не се покриват щети, предизвикани от война, стачки, трудови смущения, терористични действия, отвличане или незаконно отнемане. И какво още е необходимо да се подчертае за нея? Застраховката може да се сключи и само за отделно пътуване, като срокът й започва от момента на излитането и свършва в момента на кацането, включително маневрирането при излитане и кацане. Ако в момента на изтичане срока на застраховката летателният апарат е във въздуха, тогава договорът остава в сила до момента на кацането. При желание на застрахования, полицата може да се удължи до завършването на рейса в случаите, когато се използва междинно летище за кацане. Застрахователната сума по застраховка КАСКО е стойността на летателния апарат към деня на сключване на договора или на договорена между двете страни стойност, но не по-висока от действителната. Колкото до премията, тя се изчислява по тарифа на застрахователя и зависи от вида на летателния апарат, избраната клауза покрити рискове, стойността на самолета и срока на полицата. Заплаща се по начина и в сроковете, отбелязани в полицата. И нека сега изясним коя застраховка обезщетява вредите, нанесени от летателни апарати. Това е застраховка гражданска отговорност, свързана с притежаването и използването на летателни апарати. При нея обект е гражданската отговорност на притежателите и ползвателите на летателни апарати към трети лица, към пътниците и извън летателните апарати и при превоза на товари. Застрахователят обезщетява от името на застрахования всички суми до лимитите на отговорност, посочени в полицата – смърт, телесно нараняване или имуществена вреда на трети лица, намиращи се извън летателния апарат в резултат на събитие, причинено от самия апарат или от лице или предмет, падащ от него. Към пътниците в летателните апарати, застрахователят ще плати от името на застрахования всички суми до лимитите на отговорност, посочени в полицата, за смърт или телесно нараняване на пътник, докато той е на борда, както и при слизане и качване от или на него, загуба или увреждане на багаж или лични вещи на пътници вследствие на настъпили извънредни обстоятелства с летателния апарат. При превоза на товари, застрахователят ще плати всички суми до лимитите на отговорност, посочени в полицата, за понесени имуществени вреди вследствие на настъпили извънредни обстоятелства с летателния апарат, действие или бездействие на застрахования и негови служители. В рамките на договорения лимит ще бъдат платени и разходите за разследване, проверка и съдебна защита, направени от застраховане с писмено съгласие на застрахователя, освен всякакви търговски загуби. Застрахователната сума се определя от застрахования, а премията въз основа на лимита на отговорност и избраната клауза на покритие.
Днес, вярвам, обогатихте своите познания, уважаеми радиостуденти, относно специфичните за застрахователния пазар услуги, като застраховка на летателни апарати, плавателни съдове и на товари по време на превоз. За разясненията по тях благодаря от ваше име на госпожа Теменушка Кирилова.